Работим, работата напредва. Ето го първото помещение вече почти е шпакловано. Остана малко, може би около 2 квадрата. И първото помещение е готово. След това продължаваме с второто. Ето тук да покажа. Тадам! И така, 4 помещения, след това и коридорчето и сме готови. Ей, маймун! Бобсън! Райчо таратайчо! Райчо таратайчо! Опа! Радо, извинявай, бутнахте. Ами, това е. Работим усилено. Тунджичка, що мамо си тъжничка. И отново ви призовавам всички. Помагайте със средства, с доброволен труд, с материали, кой с каквото може, за да имаме един читав подслон и да не ни затворят от ОДБХ. Имаме още 2-3 месеца. 3 друг път, 2 месеца. Време, за да изпълним всички изисквания по наредба 41, както е по закон. Но то по принцип трябва да се има условия, защото и за нас е мъчително, за хората, които ги обгръжваме, хората, които ги обичаме, и за животинките е мъчително, като няма добри условия. Изобщо не им се сърдя на ОДБХ, че имаме предписание направено. Просто 1-2 човека, 3 не можем да направим всичко, затова ви моля, помагайте кой с каквото може. Благодаря предварително.